И здравейте хора, днес ще сглобявам новата си нинджа. Съжалявам, ако чувате странични звуци. Ето това е първоначалното лице, така да се каже. Ей, кръжетата са хлабавички. Готино. Така, съжалявам. Сега просто ще трябва да сложа нещо отдолу. Така. Съжалявам, ако чувате звуци. И то много силни. Добре, ето. Ето го първоначалното лице. Не знам дали се сещате коя нинджа е това. Това е Хаха. Няма да ви кажа всъщност. Така, да започнем да сглобяваме. Няма да говоря. От сега. Аз първо се оказвала и имало едно време. Няма така приказка. Тази приказка няма. Това не е имало едно време. Това е просто мецана. Всички в гората събрала огън висок на клава. Ето тук. Нето на своите дечица. На кланата да направи чорбица. Нето на своите дечица. А виж тук, кажи, ако пише тук на тези месецата. Сипала бобец и ето. Скоро за бяло котлето. Котлето, кое е това, не? Да, това е котлето. Литнала пара нагоре. Нета сама си говори. Сложих солта и печера, само къде да намеря. Стръкче две меродия. Гозба да видите вие. Сетих се. Умали sana и домакиня прибрани. Всички в гората И така е, хора, ето. Това не знам точно къде се слага, но няма значение. Както виждате в комплекта отново има допълнителна ръчичка. Неца, Само да ми фокусира. тръгнала, тъй, за минута. Бързо, бъде заебре, Ето я. стрък меродия. Поне чакайте. Това червеното къде се слага? О. Така, само да застане мирно. Значи, Това така си направила тук. А това си се сложи. Оп. Това е така това. значи хора, не можа да разбера много добре. Опа. И така и така. Това не искам да става дълго клипче. Да. Значи това... Така. Оп. Спряла, силното зайце видяла. Така. Здраве си, братко. Тя заприказвала сладко. Хапраш ли, че всичко взели? Час или два опите. Час или два, докато ти приказва. Че Лариса, бързо. Извинете. Лариса, Само искам да видя как да сгубя. О, добре. Значи това... Да. и калинката ще. Да. Ето... Да. Как? Тръгнала женца, но тука чула калата за чука. Слушай, другарю, от вчера мислех си да те намеря. Добре, ето. Ето хора. Гората, рано ми бъдеш децата. Ето и ти ме залиса. Бързам, отивам при лиса. А пък медведът трички дълго играе. Ето, ето. Ходи дете на разходка, пуснали дървена лодка и бистрото бързо поточе, що през гората. Добре, няма значение. Ето. Обедно слънце приспекло. Тихо най-малко реко. Време за ядене стана, няма мама мецана. И добре, ето хора. Ето така. Да полегнем на сянка. Това е хахавата ния. Да. Ето. Не цъфни време, по-хладно. Трябва да рачета главния, където се рачета. Ето. И
Бечо.